Така. Мене ми е любима тази за Хана Монтана и червеното щапчица. Значи за червената шапчица ще разкажем, защото с Хана Монтана все Не още... сте ли вярно? Все още е нецензурирано. Да, така. Червената шапчица, всъщност, истинската име било червената гащичка, защото един ден тя решила да ходи до баба си. И Червената бабчица и шапчицата вълк. И след това, но преди това, преди да отиде След това? Чакай, но преди да отиде при баба си, тя минала през кожухаря да изплете едни червени гащи. След това тя тръгнала на пътуването. Да. Така. Пътуването. Дами и господа, си го пускате преди да заспите. Гасите монитора. Усилвате колонките и слушате и се приспивате. Така, може да го пуснете на вашите родители, баба и дядо. Да. Това беше кратък. Сега да върши за пътуването лято. Да, но пътувам. Довършите. И пътуването било кратко и много дълго всъщност, защото пътувала цели 6 часа, за разлика това, била с АТВ. Да, така. Да. Сега продължавам. Значи, по-натам видял един наркотрафикант. Но всъщност той бил вълк. Той е бил космат. Вълк. Може би вълк. Може би наркотрафикант. И горила. Може да е бил. Може. Може да е бил и върколяк. Може да е бил и хипопотам. Не. Може да е бил и... Айде да върши, бе! Да, бе! Децата ли се спи, не им се леко се отметнах. Да, значи срещнал наркотрафикант космат. Това знаем за него. Все още разследвам. Мити очите. Примерно. Не се смей върху, защото това е много сериозно нещо. Така. И продължила така и толкова. Гледа. Така. Минава са... Минава са АТВ. Тихо сега. Тихо. Разсънихме децата. Значи, минава си тя с АТВ и толкова. И я гледа. И така като я видял. Значи, бам, на полицай такъв се е въобразил. Преобразил. Въобразил се на полицай. Така. Ти това не го ли сежа? Давай. Не го ли сежа това, бе? Давай. Добре, после ще им го пуснем на драгите зрители. Значи въобразил се така на полицай, космат полицай. И такъв, какво прави, настигнал я и с една палка. Бам, спира. И като я спира, какво? Космат пак. Значи, спрял я и е поискал документите за проверка, нали, така, за да види дали колко кубика е това АТВ. И обаче се оказва какво? Че това е скутер. Продължи. И след като това се разбрал, че е скутер, все още разследваме всъщност този вълк и се оказва, че той е много опасен престъпник. И така, драги деца, космат престъпник. И така, драги деца, майки, бащи, баби, дедовци и сиропи. Да. И така. И след като си въобразил, че той е полицай, направил тази акция, той я пуснал, защото тя му вратна един минет, ама това е все още скрито. Стига де! Бре, братко! Стига бе, братче! И така. Стига бе, братче! И тя продължила. И с АТВ-то, вместо да събира цветя, тя ги мачкала и ги разрушава. Така минава и си трем, така! И след като насъбрала малко трева, отишла и чукнала на баба си на вратата, обаче там полицая, въобразен вече на бабичка, влезнал, т.е. убил бабата с нож. Разтворил и търбуха, изпапал и карантините. И червената гащичка влиза там и вълка я пита, що е толкова голям гъза. И това е била приказката. Не. Така, чакай.